съм в къщата на тая пача. Здравейте, добре дошли във втора част на Грани. Аре бе, само да го срещна тая. Чакайте да се усиля малко звука. Значи само да го срещна тая. Ще видим мале къде ходя, бе. Ева бе. Къде си, курво? Курво! Ето лапаца! Кой един приятел е до мене и сега се бя с Грани курвата. Бегай от тука. Бегай от тука. Бегай от тука. Бягай. Крий ме са от курвата. Дано да пратиш на родителска среща, дай! Не, няма го кажа това. Дано да пратиш на родителска среща, комедия! Значи ще си сваля гащите и голямото бедро ще го завра отзад. Сега ще видиш ти. Ела ми курва дома. Ела ми. Къде си? Ехо, пут! Няма го къде. Сега ще клина в гардероба, като пълните страхливци. Аре бе, къде си, пача долна? Няма ли да ме посетиш, бе? Друг път не идва, друг път идва, сега не идва. Бати, пачата долна. Няма си взема вазата този път. Бегаме от тук. Къде си, ма? Ехо! Ехо! Моля те, не ме би! Ще те пуска, не! Значи ще ти завра този следен пръст от забе. Значи сега ще ви покажа на екрана един среден пръст за тая. Сега ще видиш, че. Не можах да покажа, защото ми бъгнаше бъдната програма. Добре. Сега. Последен път ще се пробва. Значи хора, сега отивам пак при една пача, мале. Криме се под леглото. Къде си? Къде си този път? Къде си? Пача! Курва, да умреш при родителите си! Курва! Ах, да те ема! Не мога повече стая! Това беше чао!